у Сокутом Ширакамадарци е известна като пазител на традициите. Саламари е погански обичай, при който колкото по-страшна е масата, толкова по-бързо се прогонват злите демони и болестите, а и годината ще бъде плодородна. При посещението си по домовете, освен че прогонват злите духове, карнавалната група дава благослов на домакините за здраве и благополучие. Групата Саламари Тиквеш е сред организаторите на Василичарския карнавал в село Сокол за 13 януари всяка година. Откакто Македония членува в федерацията на европейските карнавални градове, карнавалната група Саламари Тиквеш в село Сокол е посетила